приятели, днес сега тази вечер ще бъдете с мен и ще правим вечерна рутина. Така, нека да започваме. Понеже аз се изтригрим преди това видео и нямам вече грим. Ето мен. Аз си го изтригрима преди това видео. Ето. Нямам нито спирал, нито подра. Абсолютно нищо. Без грим съм. Така. Първото нещо, което ще направим е да си сложим термална вода. На Юриаш. Не на Юриаш в Париж. Не на Юриаш. Термал. Термал. Тя е френска, да. Термал. Аз знам френски, така че това е вода, термална вода. Така се разчита, нали? Но има и на английски. Може да си го купите от аптека. Не знам тези откъде е. Даже ето тук има нещо като QR код, което като го нали, като покажете на телефона, той ще го намери. Ето, виждате ли? И той го намира. И така седите, пък и така обръщате, да се вижда целия. И то го разчита, нали? И може да намерите сайта. Така, добре. Взела съм си специално 2 тампончета. В принцип, по друг начин го слагам аз, но малко по-забавно да стане. Хора, другата седмица ще ходим в мола и ще ви взема с мен. Така, защото трябва да ми се купуват клинчета, дрехи, такива неща. То не че клинчетата не са дрехи. Да, много е приятно. Да. Майко. Окей, чисто ми е горе-долу лицето. Така, другият тампон няма да ни трябва. Съжалявам. Добре, започваме сега да се намажем с този крем. Много малко трябва да си сложим. С алоe вера е на Бетис. Тук пише Бетис. Маничко. Малко, ето толкова. Оп. Както ви казах, много малко ще си сложа, защото аз много не обичам да се клепам с кремове. Не. Така. Другото нещо, което трябва да сложим, пудра. Не такава пудра, бебешка пудра. Не знам тази пудра откъде е, тя е специално поръчана за мен. Пък не знам. Да ви кажа, много цапа. Много, просто много. Това е перфектното.
кремче е судо кремче. Тук не може да го видите, защото съм го отлепила. Става за пъпки. И не знам откъде си купува, от болницата ми е взето. Вие може да си го купите от аптеки, но тези маничките не може да си ги купите само от болница специална. Може, защото от аптеките ги има судокранчета. Абсолютно същите, но големи. В голямо бурканче. А тези са само маничките, които, да, общо не ги дават. Но пък това не е ваш проблем, защото проблемите събира повече, нали, кремче. Но пък тези са по-компактни. Така че не знам какво да избера. Сега ще избираме между тези три гланца. Розовичка ми изпадна. Казва се Beauty Made Easy. В Kaufland има аптека. И оттам аз си ги взех. Ето този и ето този. Този ми е подарък. Не знам. Не ще спомням този. Супер. Така. Много не обичам да се клепам. Последният шрифт отново малко вода. Така. Това беше. Благодаря ви, че ме гледахте, хора. Дайте по един лайк. Абонирайте за моят канал с камбанката. И коментирайте как правите ли си вечерни рутини, с какво, кои марки най-често използвате, от Лилито ли си ги купувате, от DM, от всякъде, каквото кажете. И да, благодаря ви. Обичам ви. Чао!